Добър вечер, дами и господа. Вие сте с втората част на предаването Едно към едно. В следващите 10 минути ще бъдем заедно и ще ви предложим истинско спортно шоу. Сигурен съм в ефира на канал 3, защото днес се изиграха основният пакет от мачове от 37-я кръг. Крайно любопитни резултати се получиха и в битката за оставане в футболната ни група, както и разбира се в първата седмица. ЦСКА победи Литекс 2-0 преди минути на стадион Българска армия. Сега бързам да дам думата на главния акционер на армейците Александър Томов. В Англия често, аз пътувам често там. Знаете, истинска гордост е, че имам Мартин Петров. Ето, видяхте днес. 10 минути на каква емоция, каква култура, какво спортно поведение. Такива хора биха направили авторитета на България наистина голям. И затова те заслужават да бъдат подкрепени. Поискам отново да повторя. Всяка стотинка, всеки лев, който влезе в акциите, отива за този отбор, за тези момчета. В крайна сметка за тази история. И така, че аз ги призовавам и за двете неща. И за акциите, каквото, който може. И второто, последния матч, искам този път на стадиона да бъдем всички, за да покажем отношение и признателност към вече заслужения медал. Вече имаме медал. И ви казвам, щастлив съм, защото наистина, като се върна назад на 10 юли миналата година, не съм си представил, че това е възможно. Томов, икономиката и футбола са свързани по един и друг начин. Ако тази сделка стане факт, за който говорите, ще има ли положителна развръзка и за ЦСКА? Да. Отговорим ми с две думи, с две букви. Да. Казахте, че задачата по ЦСКА ще е да свали от Туяна Лудогорец, но е видно, че е нужна класа на вашия отбор, за да се справите с този проект на Домовчиев. Ще може ли ЦСКА се подсили по-резато с качествени футболисти, които знаем, че стоят първи? Със сигурност ще имаме надграждане. Ние имаме три етапи. Етап беше едно, да имаме въобще някакъв отбор. Юли и август миналата година. Януари имахме един нов силно надграждане, което днеска се вижда на терените. И разбира се, сега лято ще имаме ново надграждане, което в някаква степен вече е решено, в друга степен се обмисля. Но така или иначе, ние се стремим не само към шампионската оставащия шампионат 2015-2016, но се стремим и към много силно представяне в европейските турнири. Александър Павлов каза групи на Лига Европа. Да, това е цел. Цел е една от целите, които са поставени. След края на шампионат ще има едно специално съвещание на ръководните органи на ЦСКА, в които ще бъдат определени точните приоритети, стратегията, всички видове трансфери, които предстоят, но така или иначе групите на Лига Европа е реална цел и тя трябва да бъде постигната. Дай Боже. Господин Тодоров каза, че има интерес към някои от ваши играчи. Ще ни кажете ли кои сте? Не, има играчи. Днес имаше 3 или 4 агенти от Италия, имаше няколко агенти от руски отбори. Днес имаше много агенти, повече агенти от зрители, ако мога така да кажа, но това е добре за отбора. Има интерес към поредица от футболисти. Не всеки от тях аз съм склонен да дам, но нека да видим реалните предложения, които предстоят. Все пак знаете, че трансферният период ще започне тогава, когато свърши шампионат. Така че юни месец ще мога да ви отговоря на този въпрос. Ще има ли промени в ръководния състав на ЦСКА? Говореше, че ще предлагате място в управителния съвет на господин Галин Михайлов и други хора. Да, значи мога да потвърда това. За Манджуков вече е решен въпроса. Той е нов член на управителния съвет и правим това с голямо удоволствие. Ивайло Манджуков, освен че вече е акционер, сериозен акционер, заедно със своя баща, има още нещо. Той е изключителен фен на ЦСКА. Що се отнася до господин Галин Михайлов, без това да е направено като формална стъпка, тъй като и него, техните действия на компанията присъстват по повод на акциите, мога да кажа, че той е добре дошъл. Искам да кажа и още нещо. Много сме щастливи и доволни от една новина, която може би ще съобща днес. Дължен съм да я кажа. Това е, че член на управителния съвет Иван Ченчев в близките дни ще стане депутат в българския парламент. Това също е признание за нашия отбор, но и признание голямо за него. Един достоен мъж, един изключителен спортист, спортсмен, журналист. Смятам, че той ще помогне много на българския спорт в нашия парламент. Галин Михайлов е представител на Threshold Group, фирма, която е строителна. С нея се свързваше и инвестиция в стадион Българска армия. Възможно ли е да се прибегне до реконструкция? В момента, в който Министерство на спорта, и казвам ви, че имахме една изключително добра среща с министър Мариана Георгиева. Срещата беше наистина и творческа, и солидна, и тя показа едно държавническо мислене.
В момента, в който стадиона и Баста в Панчарево се дадат на ЦСКА, както има ЦСКА, както Левски има, както Слави има, както Ботев Пловдив има, ние останахме единствени отбор, в който базата все още е държавна собственост. И дори това, което се прави, тако ЦСКА завинаги от нас, от всички, защото няма безвъзмездни неща, то се прави в полза на спорт. А ако стадиона и базата в Панчарево се дадат, веднага мога да кажа, че ще пристъпим към така търг, съответно проект за изграждане на една съвършено нова база. Защото виждате в момента при такива футболисти, при такива достоинства, ние все още имаме база, която не отговаря на нуждите на ЦСКА. Тази база е изостанала и причината е за това, че в продължение на 30 години, близо 25 години, тя продължава да бъде държавна собственост и да не позволява по този начин да има частни инвестиции в нея. Аз съм казал много пъти, че такива инвестиции имаме. И ако държавата ни подаде ръка много бързо, тези инвестиции стават актуални, ако не, ще ги загубим. Както много неща в страната са загубени в последните години. Благодаря ви, приятен ден на всички. Приятни празници. Това бе мнението и на господин Александър Томов след победата на ЦСКА на Атлетик с 2 на 0. Попадението отбелязаха Венцислав Василев, както и Омар Косако през втората част. Безапелационна победа на ЦСКА. Нека да чуем сега и защо се стигна до загубата на оранжевите от Ловеч от техният селекционер, господин Милодрак Ешич. Аз съм професионалист, сега работя в Литекс и с всички свои умения, с всички твои качества работя за този отбор. Нали пък дело творчество? Сега цървено, колико знам. Видели сте сами да сме изашли с намерен да надиграмо и да добиемо. Да, с отакмица Медиотим. Видяхте сами, че излязохме на терена в този матч с идеята да натиграеме съперника и да победим. Ние се десим. Но не стана. Стана точно обратното. Да, и захвалям се публици на какво сме сачекали опет от първа минута. Но искам да благодаря на публиката за това как ме посреща от първата минута на появяването ми на стадион Българска армия. Росен Станчев, ти ви пръс. Какво променя тази загуба и ще ли да промени нещо една евентуална победа, като разбира се винаги е важно дали се пак ще втори или трети, но... Добро питание. Добър въпрос. Знаете сами, преди като съм дошъл, в Литекс, да е било основни цели да екипа изяде из резултатски кризе и да остари пласман на излазък в Европа. Да. Знаете, че когато дойдох в Литекс, в този момент отбор имаше една криза на резултатите. И основната цел в този момент беше Литекс да излезе от тази криза на резултатите и да се класира за евротурнир. Мисля, практично и преобиви тъкмите сварили. На практика ние това го постигнахме още преди този матч. Али сме рекли да сме играти до края, аз вече 4 такмите, сега остави 3. Но казах, че играме до края всички 4 матча, сега вече остават 3 матча до края. И са истом желем и волям, че ме ичи у следващи 3 такмите да покушамо да играме добър футбол, що сме и данас до црвено картона играли добро, Спорът. Međutim... И ще продължиме с амбицията сме и в оставащите 3 матча да играме добър футбол, такъв какъвто направихме и днеска до момента, когато се получи червения картон. И покушаме да извлечем максимум из 3 такмице. Ще се опитаме да извлечем максимум от тези 3 мача. Колко ще му бъде отдете до края и на колко ще му место завръщи. Още све е отворено. И разбира се, ситуацията е отворена, всичко още не е решено. Ще видим колко точки ще спечелим до края и къде ще се класираме в крайното класиране. Къде ще бъдем в крайното класиране. Да, супер. Господин Ешич, на момента развивахте хубава атаки, но нещата се късаха при последния пас. Особено през второто полуване. Какво се дължи това? Имали смо, видите и сами да смо имали един проблем на почетку. Утакмице Вайуши вече... Сами видяхте, че имахте един проблем в началото на матча Вайуши. Малтене... Ние бил 100% в игри. От 5-6 минута Вайуши почти не беше 100% в играта. И много е другаче, много е наша игра, къде е по-тъпно спреман и къде е в своем покето и прави просто други играчима. И когато Вайуши е 100% готов, той със своята игра създава пространство, свободни пространства за останалите играчи. Рекал съм, добре сте рекли, завърши пас, те има... Казахте добре, да, последния пас, заключителния пас. Али ЦСКА е изкусна екипа. Но ЦСКА е опитен отбор. И игра и добре се брани. И добре се защитава.
To je jedno, teško je tu provući pravu loptu. Uspeli smo, evo, da ispali smo jedno 100% pozicija da je akcija iz prave fudbalske akcije, smo došli sami ispred golmana i to treba se rešiti. Da, i trudno je se pak pri takava odbrana, pri takav dobro sada je čisto futbolna situacija. No ние успяхме, изгледахме срещу самия вратар, т.е. създадохме едно 100% гол положение. Ali na naše... Жалост, нисмо примени. Нисмо дали гол. Но за съжаление не успяхме да вкараме гол тази 100% ситуация, която ние създадохме. А, не, мало после тога има прекид, ако прекида има, кажем поново, кажем да. Малко се тъмаше едно прекъсване. Ребята, казах ми... Прекида гужва, безпотребна гужва. Имаше един безпричинен такъв скандал, безпричинно бутане, което малко така се поотпуснахме. И то е основен разлик. Настали смо да играем. Това е главната причина, но ние продължихме да играем. Настали смо играем, могли смо да изедначимо. Настали смо и друго полувреме. И можехме да изравниме. Продължихме да играем и през второто полувреме. Све до друго гола ЦСКА, мислим да смо били боля екипа на терена. Чак до втория гол на ЦСКА, мисля, че ние бяхме по-добри отбор на терена. И да смо контролисали игру. И че контролисахме играта. Контролисахме Али, нашалост, имали смо 14 минута минус в голове. Но, за съжаление, още в 14 минута резултата беше 0 на 1. Имахме един минус. Е, после друго гола и после поготово црвено картона, како што сам и рекао. И со вторија гол, особено со червени картон, за нас се завршило, онда е за нас заврши. Онда е ЦСКА со своим опет искуством и своим квалитетом привел утакмицу крај. Така, и ЦСКА просто това се повтаря, но со својот опит, со своите качества, просто доврши мача до краја, без проблем. Други въпроси. Благодаря ви, господин. Не изглеждаше много разочарован господин Ешич, поне от това, което аз видях и като държание, поведение от тази загуба, призна за превъзходството на ЦСКА, което беше осезаемо в всички фази на играта днес и абсолютно резонна и заслужена победа на ЦСКА София, както и главният акционер на тима, господин Александър Томов, вече сподели. Нека си честитим медала, защото сме медалисти, а ЦСКА вече се кръщава и разликата с лидера в класирането. Лудогорец, 5 пункта е тя. Армейците имат на своята сметка 70 точки, докато настоящия шампион на България е с 75, но отборът от Борисовата градина има и матч повече преди края на шампионата. Три кръга преди края, да бъдем до края точни. Сега търсим и нашият репортер Ивка Димитрова, която ще ни запознае съвсем накратко с хронологията на този двубой. И разбира се, малко по-късно, след като чуем мнението на господин Стойчо Младенов, ще ви предложим и това, което заяви изпълнителният директор на армейците, господин Александър Тодоров, който пръв напусна така наречената ви положим. И ще може да чуете и неговата гледна точка и за двубоя, и разбира се по основните организационни и икономически неща в клуба. Ивка. Здравей, Киро. Добър вечер и на нашите зрители. ЦСКА победи с 2-0 отбора на Литък с попадения на... Венци попаденията Васил. Са на... И Омар Косоко. Извинявам се. Но Омар Косоко... На Омар Косоко и Венцислав Василев. Да. Тук в момента излиза Мартин Петров. Очакваме Тодор Янчев, който ще говори за отбора на ЦСКА. Иначе какво се случи през първото полувреме? Литекс имаше две възможности в началото, но сега при нас е Тодор Янчев, така че ще вземем неговото мнение. След това подробности за мача. Първо, честита победа е коментарът и за двубоя, който изиграхте днес и вече сте сигурни медалисти. Да, така. Първо искам да поздравя всички наши привърженици с утрешния ден. Имаме рожден ден нашия клуб. Пожелаваме да са живи и здрави и тази победа днеска е посветена на тях. Що се отнася до мача, наистина днес постигнахме чудесна победа над един сериозен противник, който през цялата година показа добри игри и не случайно до последно имаше шанси той да се бори за титлата. ЦСКА не се отказва в мачовете, играе само за победа, това, което би ви Стойчо Младенов. През останалите двубой, които става до края, какво лице искате да покажете пред феновете? Просто тук клуба задължава всеки един мач да играе за победа. Нашите фенове и самата обстановка, всеки един, който стъпи тук на Българска армия, знае
самия дух, който витае на победител, така че ще играем за нашите фенове, за нашата чест и за достойността си. Като чакахме тук отвън, чухме интересни неща отвън пред съблекалнята. Имаше вътре така доста настроение в съблекалнята. Какво си казвахте? Причуха се някои неща. Колектива е чудесен и това го показваме и на терена. Събрахме се доста добри момчета, които колектива просто е невероятен. И затова имат основа всички, които и спортно-техническо ръководство, и всички футболисти, които така създавахме то уют вътре и това настроение. Сезона върви към своя край. Доста неща се изписаха лично за теб и за твоето бъдеще. Дали ще влезеш в треньорски щаб и въобще каква ще бъде твоята роля в клуба. Има ли разговори? Можеш ли да кажеш нещо на този етап? На този етап още няма нищо. Като проведем разговорите, ще излезем и ще разберете първи. Ще стане ясно какво е бъдещето на Тодор Янчев, когато сезона явно приключи, както и разбира се какво ще се случва с Мартин Петров. Сега обаче отиваме отново към залата за пресконференция на стадион Българска армия, защото наставника на червените, господин Стойчо Младенов, е готов със своят непосредствен анализ за победата на неговия тим. Можем и да получим гол там, където учил се там в излезе сам, що Райс. И оттам нататък вече мисля, че контролирахме мача като цяло. Там е играта. Въпрос е. Пепи Иванов, БНТ. Господин Младенов, какво е значението на днешния успех? Така дърпате с 4 точки на Литекс при мач повече за ЦСКА. Какво променя тази победа от ваши гледни точки? Просто още една победа. Още 3 точки. Вижте какво. За ЦСКА, като не си първи, дали си втори или трети сета. Но моментът е малко по-особен от всички други години. И затова го приемем по-специално. Това класиране и тази позиция. Мисля, че преди 4 кръга преди края на шампионата ние си осигурихме участието в УЕФА. Нещо, което беше немислимо през лятото. Ако си кажем искрено всички, тук нямаше някой, който да го мислеше това нещо. Или да му минало през акъла. Но днес това е факт и пак казвам. Благодаря на всички тия футболисти. Това е едно геройство, което те направиха през тези два сезона. Преминахме през много перипетии, през много трудности. Но ние трябва да продължим и да изиграем останалите мачове, както подобава на отбора на ЦСКА. Да търсим победата на всяка цена, във всеки един мач от тези два, които остават до края на шампионата. Иво. Господин Младенов, реално всичко е ясно, ще играете в Европа вече. Мислите ли за мачовете, които предстоят, които са сериозен тест за българската отбор, от една точка на селекция, подготовка? Мислиме върху всичко, мислиме, но трудно ми е да говоря в момента за каквото и да било това естество. Да, и имам своите идеи, знаеме какво трябва да направим, но зависи от много неща. Росен Станчев. Всъщност как ще повлияе тази година, тежката година на ЦСКА, на следващата година, защото когато се правят планът един клуб като ЦСКА, те трябва да се и дългосрочно. Ние обявихме за оздравителна година. Дали следващата година ще бъде година на отграждането и на това, което аз обявих между 3 и 5 години, клуба да се стабилизира и да търсиме така сериозно представяне в европейските турнири. Зависи много от това, което ще се направи сега, след този шампионат. Дали клуба ще бъде това, което всички искаме и желаеме, дали ще имаме финансовата стабилност. А за да имаме финансова стабилност, ни трябва много пари, страшно много пари, защото ние по-късен етап, като свърши шампионата, ще обявим какви са приоритетите. Първи приоритет беше да се спаси клуба. Това се направи. Второто нещо, което искахме в процес на шампионата, ни дойде така и самочувството и желанието. Нали, да направим така, че наистина тази година от нулева да бъде значителна и това го успяхме, нали, да го направим. Никой не очакваше това, което ние направихме, но ние го направихме в края на краища и се трябва да бъдем много доволни и щастливи. Класирането за купата на УЕФА. От тук нататък нашето съществуване като отбор, като клуб, зависи от много от това, което ще влезе в клуба като финанси. Защото нямаме база, стадионът ни е в окаяно състояние.
Така че по всяка вероятност следващите приоритети може би ще бъдат това. Базата и стадиона. Зависи много от финансовите средства. Защото за да се инвестира в база е необходимо едно 10-12 милиона. По всяка вероятност трябва да попитаме Ботев Плодив колко им струваше или Благоевград, за да ви кажа точно. Такива средства в момента в ЦСКА няма. Така че много добре ние трябва да седнем. По принцип сме говорили много, но ние трябва наистина да решим какво правим от тук нататък, за да информираме спортната общественост, вас, медиите и нашите фенове. Да знаят за какво става въпрос. Много ми се иска да е всичко на топ ниво, но зависи от много неща. Росен, след това Иво. Ясно е какво каза Мартин Петров наскоро за неговото бъдеще. Гледайки го как се държи на терена, гледайки как реагира публиката, аз съм сигурен как се вдъхновява и сериозното ръководство. Мислите ли, че има, как се казва, нишани, да говорите с него чисто, макар и в такъв план е като играч, все пак да остане, да се пробва още една година и би ли имало положителен ефект на това нещо? Аз като гледам публиката, смятам, че е нещо страхотно. Всичко зависи от Мартин. Марто не само като футболист от световна величина, а той като човек е нещо рядко. Не знаете, изключително точен, коректен, искрен, открит. Помага ни много всяко едно отношение. Дали ще влезе 5 минути или 90 минути, Марто си е Марто. Аз много се радвам, че феновете така го даряват с такава любов. Той наистина заслужава това нещо, както и всички останали. Но Мартин е изключително полезен в този труден момент на ЦСКА. Стига да пожелая още една година, той заслужава всичко това нещо, което прави за ЦСКА. Всичко от него зависи. Тоест от ваша страна, колкото трябва да бихте направили? Никакъв. Иво. Казахте, че най-вероятно приоритетите ще бъдат базата и стадиона. Могат ли да пострадат чисто спортните цели, които винаги са стояли пред ЦСКА титлите? Нека да не разсъждаваме. Не мога да ви отговоря на всички тия въпроси. Трябва първо да са наясно с това, което имаме в наличност. Ние не може просто да прескачаме етапи. Ние какво се заблуждаваме? Тук сме здраво стъпили на краката и трябва да знаем всяка следваща крачка какво предстои и какво е необходимо, за да се осъществи тази следваща крачка. Сега да говорим на Исус, аз просто споделих с вас какво е моето виждане и какво е моето мислене. Нали? От там надо, какво ще става? Само с Александър Толов мога да кажа. Дали ги имате ресурси, за наистина да стъпим здраво на краката и да надграждаме? И то сериозно да надграждаме. Или е необходимо още една година оздравителна, или две, или три, колкото е необходимо. ЦСКА не мога да продължава по този начин. Да няма база, да ходим да обикаляме тук, Царско село, па тук, па там, да тренираме, да нямаме база, да нямаме условия за работа. То стадион не е наш. Ние плащаме наем. Това, което се направи с да се даде за 20 или за 30 години, се даде и същевременно задължават по 1 700 000 или 800 хиляди да влагаме. Всяка година заедно са ни сложили примката на врата. Това не е помощ, това не е. Това е по този начин те не отрязаха от всякъде. Няма такъв случай. Какво се е поддържало през цялото това време от държавата? Какво е вложило в стадиона и в поддръжката или на базата? Панчарел. Та да иска наем и така нататък. Нещата са... Всички клубове си уредиха нещата за базата. Само от ЦСКА продължава да няма база. Само ЦСКА продължава да плаща наем. Само ЦСКА е задължен само на година да влага по 1 700 000 или 1 800 000 лева в базата. Ние нямаме пари за заплати, ще имаме за такава сериозна поддръжка. Кой клуб ще издържи на такова нещо? Много трудно. Това са мои разсъждения. Така че ни предстои тук един месец на така, много сериозно да размислим и да решиме от тук нататък как ще се процедира и какво търсим. Ваня Николова. Аз съм Иво, но днешния матч по-скоро на тренера на гостите вчера, когато ми го за канал 3, той каза, че ви се извинява за думите, които правих към вас преди 2 години, защото тогава не е познавало хората от предишното ръководство. Вие приемате ли неговите извинения? Нека да дойде лично да ми го каже. Тогава ще му кажа в очите какво приемам или не приемам. Сега през медиите не съм от този тип хора. Той си позволи също да коментира и мача с Лудогорец, че бил разочарован от ЦСКА. Това са некоректни неща. Аз също взех отношение преди малко там, след мача, когато ме интервюираха. Взех отношение по Лудогорец. Не е коректно, но мисля, че така трябваше да постъпя и аз.
Други въпроси, поне. Благодаря ви, приятно вече. Това бе и господин Младенов, вече добре познат в неговия си стил на екзекутора на Ливърпул, остър, така с емоция, когато говорише за проблемите на ЦСКА и липсата на база, което е абсолютен факт. И тук поне според мен няма две мнения по въпроса, но това, което ми направи на мен впечатление е, че вече така се разграничава от еуфорията, оптимизма, която лъха от ръководното тяло на ЦСКА, предвид, разбира се, господин Александър Томов, Александър Тодоров и всички останали, които така обещават светло бъдеще, сигурни са в успеха. Явно господин Младенов си дава реална сметка и оценка, че продажбата на акции с публичното предлагане на ценни книжа на фондовата борса до този момент не постига търсения ефект или поне очакваният такъв и е наясно, че може да се наложи не една, може би и две, три години ЦСКА още да преболедува, защото неговите разсъждения в един такъв даден момент, при положение, че до този момент подкрепата, симбиозата между ръководството, разбира се, господин Томов и спортно-техническото в лицето на господин Младенов беше на една вълна, вече има малко разминаване. Ще видим какво ще се случва след края на шампионата, който наближава 18 май, а ден по-късно е, разбира се, и края на предлагането на ценни книжа на борсата на ЦСКА София. Сега отново обаче към Ивка Димитрова, за да започне и да довърши своята мисъл за двубоя. Ивка, змийчета тук ми съскат, че след отсъствието вече на господин Иван Ченчев, пресата ще и член на управителния съвет, и бъдеш депутат в Народното събрание, вече няма да говорят по двама футболисти, а само един, Тодор Янчев, когато чухме. Къде се получи разминаването и защо Омар Кусако няма да направи изявление пред медиите? Че ще говори само един футболист, това, което каза, празници са, всички бързи да си тръгнат, така че най-вероятно Омар Кусако също е бил от тези футболисти, които са си тръгнали по-рано, защото футболистите на ЦСКА ще имат два дни почивка, преди това, че почиват и в следващия кръг, така че червените заслужено заминават в два дни почивки. Това обеляза и Тодор Янчев в края на своето интервю, че в тези два дни ще се отдадат на семействата си и повече внимание ще обърнат на близките си. Надявам се обаче тази политика да не продължава с един футболист, който ще говори. Преди малко зад мен излезе и Александър Томов от съблекаванията на отбора. В интервюто попитахме и Тодор Янчев какви бяха тези бурни възгласи от съблекаванията, които се чуха малко след като ние се появихме на терен. Имаше радост, разбира се, и след победата. Така че съвсем заслужено се поздравиха футболистите в съблекаването. Аз само ще обобщя. Голът на Венцислав Василев съвпадна с един много друг интересен факт. Точно в 15-та минута той отбеляза първото победение в среща за ЦСКА. В този момент точно пък ЦСКА, волейболния ЦСКА при жените, взе решителният гейм във вторият двубой от финалната серия между ЦСКА и Левски. Така че това е просто като любопитно съвпадение, което отбелязвам. На трибуните имаше един плакат безумни закони, равно на празни трибуни. Ще уточня какво имат предвид тук феновете. Това е за този закон, който ще бъде въведен за черното тото и за това, че когато някой признава за уговорен матч, няма да има санкция. Тук феновете, разбира се, визира това, че ако няма наказани за нещата, които се случват в футбола, няма смисъл да има и фенове по трибуните. Повече подробности за матча. В първото полувреме ЦСКА имаше възможност, Литекс имаше възможност преди първия гол да отбележи попадение, с което да направи матча по-интересен. Том обаче пропусна. Момчо Цветанов също не успя да се разпише, след като наху от дясно в полето. След това дойде и голът на ЦСКА, на Венцислав Василев. Малко след това Омар Кусако имаше възможност да отвои преднята на своя тим след наистина много красиво извеждащо подаване на Емил Гаргоров. Кусако обаче заби топката в вратарята на Литекс, който успя да отрази този удар. След това до края
Том отново имаше своята шанс да изравни резултата. Това не се случи. Видяхме, че през второто по време той бе изгонен за червен картон, за грубо нарушение срещу голмайстора Венцислав Василев. Така Литекс остана с човек по-малко. Отново през втората част Литекс имаше своята шанс, че с Момчил Цветанов, а ловчани ударих и една града. Само че Марко Соков в 61-та минута сложи край на спора, отбелязайки второто попадение. След това вече отбелязах за този червен картон, който остави Литекс с футболист по-малко. Мартин Петров се появи в игра и отправи също красив диагонален удар, който обаче не успя да влезе във вратата. А след това при добавката футболистите на ЦСКА не успяха да направят резултата класически. Така горе-долу, съвсем накратко в резюме, протече среща между двата отбора. Аз тук искам да отбележа, не съм сигурна дали мина цялото интервю на Александър Томов в ефир, защото в самото му начало, освен че той акцентира за това, че ЦСКА е сигурен медалист в този шампионат, дали ще бъде бронзов или сребрен, предстои да разберем. Той поставя една цел пред отбора за следващия сезон, именно детрониране на Лудогорец и сваляне на короната, шампионската корона от тях. Това е едната от целите. Другата, разбира се, е свързана с участието на отбора в евротурнирите и кратко обобщение на това какво ще се случва с ръководство на ЦСКА, кои ще бъдат новите членове, към кой ще бъде отправена покана. Това мисля, че вече мина в нашия ефир. Затова просто исках да отбележа в началото какво заяви главният акционер на червените. За това говорихме, Ивки, именно и за разминаването между думите на господин Младенов и на господин Томов, който отново в типичният си свой стил бе в приповдигнато настроение с позитивизъм, еуфория в гласа си. Така го познаваме господин Томов, той не се е променил. Сега ще те помоля обаче да подготви нашия екип и това, което заяви изпълнителният директор на ЦСКА София, господин Александър Тодоров, защото него не успяхме да го чуеме. Тук приключваме с теб, просто да бъдем готови да видим интервюто и с господин Тодоров. Иначе, що се отнася до транспарантите, които бяха разпълнени днес на двубоят между ЦСКА и Литекс, свързани с уговорените матчове, да уточним само за тези от вас, които не са имали възможност да следят през седмицата нашите спортни предавания и разбира се за тези от вас, които не са наблюдавали пък днес, по-рано през деня, разговорът ни с гласът на Българския футболен съюз, господин Павел Колев, именно и по този повод. Става въпрос за това, че в новия законопроект, който все още не е гласуван от Народното събрание, липсва текста за уговаряне на футболни срещи и захващане на футболист или съдя с подкуп. Нещо, за което говорихме и имаме уверението, поне в ефира на канал 3 от председателят на правната комисия към българският парламент, господин Четин Казак, че този пропуск ще бъде поправен. Ангажимент бе поети от Павел Колев като пресечен на Българския футболен съюз, като дори той обяви, че вече са изпратили писмени мотиви до правната комисия с промените, защото борбата бе изключително тежка и неравна, бих казал, за инкриминирането на фиксираните и оговорените футболни срещи и спортни резултати изобщо и в един момент да се зачеркне, наистина ще бъде цялата отговорно да казвам пълно безумие и да не се стигне до там. Ще следим този случай, както и разбира се всичко най-интересно като развитие около ферплея в българският футбол. Може би тук е момента да ви обявя, че Павел Колев днес по ангажимент да бъде разгледан и двубоят между Славия Локомотив София, не от днес и победата на столичните жилинчари с 2-0 на собствения тим стадион, а онзи, за който привърженици на тимът от квартал Надежда писаха декларация и за който Устин Василев обяви, че чака писмен входиран сигнал. Каза, че ще провери този случай и ще се ангажира да бъде допроверен. И искрено се надявам вече, защото стана месец и половина, откакто отправих официално запитване към главният секретар на Министерството на вътрешните работи, господин Светлозар Лазаров, който е и привърженик на футбола, отгоре на всичко, страстен фен на Локомотив Горна Оряховица, да отговори на моята молба, защото аз си профилактирам като един редови, правя се на редови човек от системата, попитвам в кабинета кога, как, защо темата, именно уговорените срещи, за да разберем подробности как се бори българските власти с този бич и проблем, за който говориме непрестанно тук в нашето студио и говорят футболните хора и то с сериозна репутация по тази
тема. Очаквайте и отзвук от останалите двубои, които се изиграха днес. Ако сте пропуснали, само да вметна. Днес Локомотив София, както вече казах, победи Славия с 2-0. Отзвук от двубоя в Надежда очаквайте след малко. Докато в Бургас Черноморец буквално катастрофира срещу Берое Стара Загора и загуби с 0-5. Дистанцията обаче между Акулите на Херо и тимата Овча купел остава 2 точки и явно там нещата ще се решат в пряк сблъсък на стадион Славия в следващия 38-ми кръг. Докато Локомотив Пловдив загуби на собствения си стадион пред празни трубини с 0-2 от селекцията на Георги Иванов Гонзо. Господин Станков обяви, че е готов да подава оставка. Защо и може ли нещо да го разобеди? Също ще разберете след малко. Сега даваме думата на изпълнителния директор на ЦСКА София, господин Александър Тодоров. Представяне на двора. Да, доволен съм от резултата и от настроението, с което играх. Колко важна беше днешната победа? Нека чуем Александър повече. Ми важна беше до толкова, доколкото ЦСКА е сигурен медалист от първенството. Ясно е, че ЦСКА направи, може би, максималното, което можеше да направи. Не смятате ли, че все пак беше малко излишно и това доведе до някои грешни стъпки, леките изхвърлени, че трябва да се борите и за титла, чак пък толкова? Ми ЦСКА винаги трябва да се бори за титлата. Не виждам нищо грешно да е станало. В крайна сметка трябва да си поставя високи цели. А това, че най-вероятно ще завършим в тройката, е добре от гледна точка на това как започнахме шампионата. Аз считам, че много голяма част дори от оптимистите привърженици на ЦСКА не са предполагали, че три кръга преди края ще сме сигурни медалисти. Кампанията с акциите бих искал да ви попитам, да очакваме ли нови големи инвеститори, какъвто стана ясен в началото на седмицата? Работиме, най-вероятно ще има още нови, но да ви кажа, аз за пореден път казвам, че аз искам повече привърженици да станат инвеститори и акционери в ЦСКА. Това е моята мечта и така използвам да ги призова последните дни наистина да форсират закупуването на акции. Искам в допълнение. Какви пари се издържат ЦСКА в момента? Ако може да кажа. Предполагам, че разходите не са малки, защото му го казваме. Ами, издържаме се това. Хиляди пъти съм го казвал. С средства, които успяваме по един или друг начин да ги намирам. Не е лесно. Така че изключително ни е трудно даже издръжката, но смятам, че постепенно успяваме да стабилизираме нещата. Господин Галин Михайлов, може ли да в сряда ще разберете всичко. Нека да приключи всичко. Тази емисия ли са или не? Ще видите в сряда, когато приключи самата сделка. А оптимистите, че всичко ще приключи добре, защото все пак останаха немалко акции да се купуват, въпреки не лошите така продажби до момента? Оптимист съм, но пак казвам, всичко ще зависи от тук последните 10-12 дни, които остават. Като брой хора, които си купили акциите, доволни ли сте или искате още? Естествено, че очаквах много по-голяма бройка. Признавам си, имахме предварителни социологически проучвания, от които ни показаха от порядъка на 20-25 хиляди човека, които имат намерение да си закупат акции. В момента около 4 хиляди. Виждате каква е голяма разликата. До края на кампанията наближава ЦСКА. Има ли резервен вариант, след ако не е успешна кампанията? Имаме. Аз се надявам да не прибягваме до него. Успяхте ли да погасите част от задълженията към футболистите, които имате? Сега пак започваме с част от задълженията. Каквото има, постепенно се опитваме да изчистваме. Те не са само към футболистите. Знаете, че са изключително много задълженията, но постепенно се опитваме по всякакъв начин да изчистваме нещата. Къде успяваме, къде не успяваме, къде се забавяме. Но в крайна сметка ние не ги събираме парите от дърветата и не е толкова лесно. Особено в тази обстановка в страната.
пари свободни никъде няма. Как ще тежи или как ще се отрази на отбора, живот и здраве да приключи това първенство в следващата кампания? Как ще се отрази според вас? Кое как ще се отрази? Това, което се случи през тази година, спасен или не ЦСКА за следващото първенство, въпреки че има време. Аз смятам, че от тук нататък само трябва да се стабилизира отбора. Надяваме се с някои нови попълнения, отбора да придобие съвсем друг вид и живот и здраве, едно добро представяне в евротурнирите, както и в следващия шампионат. При всички положения целта е една за ЦСКА. Правите ли вече разчет за това какви финанси ще са необходими за селекция? Трудно ще ни е да отделим особено големи финанси, тъй като все още имаме много задължения, които трябва да изчистим. Може ли да проведете някой футболист? Абсолютно. Има ли оферти? Официални оферти не. За сега само запитвания. Когато има нещо официално и когато има нещо подписано, ще го разберете веднага. Има интерес към наши футболисти и е нормално. Имаме, мисля, че 3-4 доста качествени перспективни футболисти. ЦСКА сигурно се класира в Европа. Има ли някакви цели, които отбора, да речем, като класиране в групите, задължително? Влизане в групите. Това е цел номер едно за евротурнирите. Наговорите на Косокоев опори изтичат. Има ли разговори за подновяването? Има. Предполагам, че съвсем скоро ще ги реализираме. Благодаря. Това бе мнението и на изпълнителния директор на тима, господин Томов. Го чухте малко по-рано жил в нашият ефир. Това, което обяви главният акционер на армейците. Ще говорим днес и за Левски София, защото, както знаете, сините почиват в този 37-ми кръг, но пък за сметка на това днес имаше едно изключително любопитно събитие на Герена, защото се навършват 71 години от рождението на Георги Аспарухов Гунди. Кои присъстваха, кои отсъстваха и какво казаха Боян Радев, Иван Вуцов и вдовицата на Гунди Величка Аспарухова, малко по-късно в нашето предаване. Реклама, след което отзвук от останалите двубои от днес.